предстоят ни тежки квалификации с Черна гора и Италия. България все още има някакъв шанс. Живи ли се надежда до вас и как е настроението в лагера на националния отбор? Настроението е добре, имаме още шансове, готвим се. Надяваме се да се възползваме от тях, каквото стане. Така, преди този двобой, сега, искате добра игра или победа задължително ще горе? И двете. Хорек, върси. Ми, добра проверка за нас, в смисъл това, че след 20 на ден имаме квалификации. Очаквам да направим една така добра игра, да изпълним това, което каже треньора и разбира се да победим. По-важното е да се подготвим за следващите два мача. Много критики отнесохте от Станимир Стоилов за играта, която показах също Ейре в атакуващ план. Какво трябва да се промени сега в утрешния двобой? Ми, той е треньора, той ще вземе решенията. Не знам, аз в последно време не съм играл така много за националния отбор, не мога да коментирам последните мачове, но трябва да се подобриме ясно играта и в дефензивен и в офензивен план, така че се надявам от те да го направим. Всички говорят, че това е един мач за самочувствие. Нужно ли е самочувствие да се покачва именно в мача с Латвия? Ми, разбира се, една хубава игра и една хубава победа, така че даде самочувствие за следващите два мача, така че трябва да излезем, да направим добър мач, после да влезем в другите два мача, така с самочувствие и с настроение. Не, това, за самочувствие. Какво означава за самочувствие? Излизаме, това е важен мач за нас. Излизаме да играем сериозно, да победиме. Това е, за да може, пак казвам, самочувствие. Ние трябва да излеземе да играем, да победиме, да свършим нашата работа, която изисква треньора и да сме се готвим за мач с Черна гора и с Италия. Какво иска от вас, Станимир, специално от това? Мисля, ще го каза вчера на пресконференция. Иска да се играе, иска всички на 100%, независимо с кой съперник се играе. Ние трябва да имаме максимално 100%, всички до един, независимо кой ще играе, кой няма да играе, всички трябва да имаме 100% максимално, защото националният отбор не се идва тук само да се разхожда, идваме всеки един от нас да даде максимално и 100% все пак играем за България. Когато влечеш в някакъв националният отбор, за мен е голяма чест и нещо, което нещо, което изпитвам много хубаво, така че се надяваме да направим така един добър мач за нас, за България, за феновете, които ще дойдат, най-вече за треньора и за ръководство. Имате ли самочувствието на фаворити преди тази контрола? Виж, самочувствието на фаворити. Ние трябва да излезем на терена, покажем каквото можем, да дадем 100% от максимално да дадем от това, да играем и излизаме за победа, да играем добре, да се справим, да си изпълним задачите, които иска треньора. Това е най-важното за нас. Как се чувстваш обратно в калчето? Няколко години. Добре, щастлив съм, радостен съм, пак знаете, там ми тръгна кариерата, щастлив съм, радостен съм. По-хубаво това няма, но в момента не искам да говоря за Парма, да се концентрираме за националния отбор, който е най-важното в момента, така че мисля, че има мач от националния отбор, трябва да мислим за мач с Латвия. Една прогноза ще направиш ли за мача? Не, прогноза не, мисля, че прогнозите се правят след мача. Така че прогнозите са, трябва да са позитивно настроени, да победим, да излезем, да играем. Да е максималното, да зарадваме така нас себе си, феновете, всички останали, всички, да се зарадваме така с една добра игра и с победа най-важно.